Фани, махни се от прозореца. Това зрелище не е за теб. Да. Не мога да повярвам, че те са вече в Мадрид, че всичко е свършено. Не трябва да се вълнуваш. Безмислено. Толкова е абсурдно това. Искаш ли да си легнеш? Не. Остави сега. Дай. Луис, моля те. Решихме да разредиш дозите. Нека от утре. Но за последен път. За последен. Можеш ли да си направиш инжекцията сам? Дай. Обърни се. Хората казват, че страдат, но не казват истината. Само аз знае. Прости ме, Луис. Започвам не откъдето трябва. Когато за първи път ги видях отблизо, мислих, че ще се развълнувам, ще се смутя. А не изпитах нищо особено. Нищо. Cuidado con el caballo, abre el campo. Arre. Робърт, спри. Yes, my lady. Какво има? Виж жената. Къде? До дървото. Жак. Аз няма да дойде. Добре. Baroncito, sí. Ah. Tranquilízate, pequeña. Ah. Ya pasó todo. Ah. Se acabó el susto. Un niño precioso. Ay, mamá. Момчета! Испанци! Стойте! Съберете се насам! Капитане, кой полк сте? 17 пехотен! Събери войни! Къде отивате? За Толедо. За Толедо път е затворен. Освободете движението.
Имаме разрешение от губернатор Сивил. Казах ви, че е невъзможно. Минете в страни. Църквата Санта Томе е паднала бомба, необходимо е да... Вие испански разбирате ли? Освободете пътя. Хайде. Mamselle. Vous êtes très gentil aujourd'hui. Трябва да се измисля нещо. Иначе няма да пристигнем на време. Не искам повече да попадам в този ужас. Тогава ще спиш под дъжда. Идиот. Защото те понасям от сутринта ли? Жак и Клара спяха заедно, но непрекъснато се дразниха и той не пропускаше случай да ми се изповяда, че страда по мен, че обича само мен. Джордж беше... Буенос Тардес. Буенос Тардес, сеньорс. Извинете, как можем да стигнем в Толедо? Мостът е разрушен, трябва да заобиколите през Деспеняторос. Yes, сэр. А къде може да се приспи наблизо? Има една посада. На няколко километра от тук и аз мисля да отседна в нея. Великолепно, сэр. Ще вървим след вас, за да не сбъркаме път. Yes, сэр. Великолепно, сэр. Оставаше да му целуне ми ръка. Защо не? Само трябва да го изтискаме хубаво от водата. Клара ще направи това. И ще ти сваря чай от нея. Та какво, Джордж? Джордж беше побъркан по Веласкес, Гоя, Ел Греко. И по тебе, разбира се. И по мен. Но тогава аз мечтаях за нещо друго. За какво? Друго. Твоята Испания ме беше настроила романтично. Заповядайте, сеньор. Аз ли първа? Грасиес. Браво! Оле! Грасиес. Браво, браво, Фани. Фани ще се пробиш. Меси. Внимание. Ей, Жак. Жак не е честно. Не остава човек да си пие. Моля те, подай ми чаша. Заповядам. Мерси. Джордж. Джордж. Да. Buenas noches, padre. От същото. Си, сеньор. Искам да те помогна. Да. Как сте? Къде изчезнахте? Бях в обора. Трябваше да нахраня и разтрия с пътника си. Може да се простуди, а без него съм за никъде. Джордж да го покани. Бихте ли споделили нашата трапеза? Так му ще имаме възможност да ви скажа. Благодаря. Ви бих седнал на драго сърце. Но има причини, които не ми позволяват това. Буен провечо. Грасиес. Грасиес. Божи човек. Това, патрия, е направо за фрая. Изглежда, ние сме доста покварена компания за него. Не говори глупости. Защо, мила? Вярвам и ти сега би го изтискала с удоволствие. Остави човека на мира. Защо господата настоява да стигнат до Толедо? Ние се грижим за опазване на паметници на културата. Съобщиха ни, че в църквата Санто Томе е паднала бомба. Да. Между другото, търсим и приключения из Испания.
Така постъпват повечето чужденци, които не познават страната ни. Да предположим, че ние сме от тях. Може би се гордеете с това? Не всички. Към кой орден принадлежите, отче? Към дружината на Христа, основан от нашия учител Игнасио де Лойола. А какви са целите на вашия орден? Те са прости, сеньор. Но не ми е позволено да ги излагам по кръчмите. Извинете, ликьори произвеждате ли? Вие не сте длъжен да отговаряте на глупави въпроси. Благодаря ви, сеньор. Но аз не считам господата за глупави. Ние сме само нечестиви. И разглезени. Изведнъж изпитах някаква странна, необяснима тъга. И от това, че бях в този хан, и от бръщолевенето на Клара, и от присъствието на монаха. Цял живот съм искала да ми каже някой, защо тъгата е най-голямото човешко чувство. Питала съм много хора, но никой... Не се смее. Не, не се смее. Само ти се учудвам. Момчета, чакайте. Разберете, вътре има господа. Англичани. Че ние да не сме кучета? Днес в Испания има равенство. Ясно ли е? Приготви хубаво вино. Хайде. Вива анархизмо! Вива! Вива ел амор либре! Solo una hora. ¿No reconoces a mi hermana en el retrato? No, hace tanto. Compañero. ¿Se vino? ¿Къде съм ви виждал вас? Гилермо, остави човека на мира. Не ти ли умръзна? Хей! Хайде! Безстрешно съм готов някъде. Даме ла ботелия. Сеньорас и сеньорес, пермитаме инвитарос дос ботелия де вино де нуестра компания. Вива ла революцион! Браво! Браво! Карлито, покажи какво можем. Анимо, Карлито! Buenas noches. Даде, даде! Не седе un baile, señorita, por favor. Попитайте господата. Señor, ¿me permite bailar con la señorita? Жа, какво иска този? Иска позволението ти да танцува с Клара. Джордж. Разбираш ли, че твоето място не е тук? Но Луиде, ке то те на Испания. Махи се! Чачо, не бега на Карлито! Вемос. Сюда! Не Пусни ме! Джордж! Остави ги! Не! Не дай! Не!
Какво става тук? Довери, комисар. Ние току-що бяхме насядали и... Карлито покани една от дамите на танц. Ясно. Вие на танц ли сте тръгнали? Или на фронта? Нека да обясня. Един от чужденците се... Стига, команди! Дамиан! Место да изправиш господата до стената, ти крещиш на нас! Виж! Отведете го! Ще отговаряш? Тук не ти е пети полк! Тук няма полковници, тук всички сме войници! Да живее Вестовчето! Да живее анархизма! Погрижи се за охраната. Слушам. А, господа, как вие? Може ли документите ви? Ние пътуваме... Сеньор комисарио! Позволете да обясня. Вижте, господата не са виновни. Ще видим кой е виновният. Документите ви, сеньор. Нямате никакво право. Ако не дадете документите си, ще заповядам да ви арестуват. Откритият ми лист. Защо сте напуснали болницата? Сам разбирате, войските на генерал Мола вече се взеха. Да. Господата срещнах съвсем случайно и... Ясно. Можем да ви вземем с нас. Имаме нужда от лекар. Благодаря. Стигаме вече. Предпочитам да се прибера във Франция. Вие, господине? Ние сме тук със съгласието на мадридското правителство. Грижим се за спасяване на паметници на културата и... Разбирам ви, сеньор. Ще обясните това пред следователя. Стана ми неудобно заради постъпката на Джордж. За Клара. За Мюрие. За неговото малодушие. За всичко, което се случи. Пий ни малко. Това не ми помага, Луис. Разбрахме се. Да. Улавих се, че се усмихвам на чувството, което ме беше обхванало още с влизането на монаха в посадата. Аз знаех какво е това чувство. Опитвах се да се отърва от него, но не успях. Боя се, че роговицата е разкъсана. Трябва да спрем хематома. Хлоретилът е слаб. Друг изход няма. Пинсет. Да влезе следващия свидетел. Камарадос! Минус рокен трай! Кайфуса! Тихо, господа! Моля, седнете по местата си! Запазете ред!
Вашето име? Рикардо Леон Родригес де Ередия Санта Крус. Възраст? 32 години. Професия? Монах от дружината на Христа. Местожителство? Нямам постоянно местожителство. Баста е! Тихо! Тихо! Вие прекалявате, другари. Сеньор Редия, макар да сте тук не по ваша воля, това не отменя задължението ви да говорите само истината. Разбирам ви. Съдът иска да узнае вашето мнение по основния въпрос на делото. Кой пръв започна? Да, ваша светлост. Наричайте ме, господин председателю. Да, господин председател. Кой предизвика сбиването? Американецът Джордж Уинки или Карлос Фернандес? Сеньор председател, аз ще бъда кратък. Не тази е трибуната, от която трябва да се говори за силите, които заставят хората да се изправят един срещу друг. За причините, които пораждат завист, нетърпимост, омраза. Сега ние назоваваме само един конкретен случай. Карлос Фернандес покани сеньора Сао Дау на танц. Това явно не беше по вкуса на Джордж Уинки. Той стана и се нахвърли върху работника грубо, накърнявайки неговите чувства, неговото достоинство, човешката му гордост. Настоявам свидетеля да даде клетва. Той се опита да хвърли сянка на съмнение върху показанията на сеньора Хорн, на сеньора Сао Даун и сеньор Мюрие, които единодушно посочиха за виновен Карлос Фернандес. Предлагам клетва пред Бога. Макар че лично аз не вярвам в искреността на господин Редия. Испанци, гледайте! Един езуит се кълне в истината! Аз казах истината. И познавам едно лице, което може да потвърди думите ми. Кое е това лице? Сеньора Хорн. Тя е в залата. Сеньора Хорн, отричате ли или потвърждавате казаното от свидетеля Редия? Протестирам срещу такъв начин на водене на делото. Сеньора Хорн категорично подчерта, че Карлос Фернандес с грубото си държание предизвикал... Дон Карвахал, седнете на мястото си! Не считате ли, господин майор, че вашата намеса в дадения случай... Замълчете! Ако продължавате да ме прекъсвате, така ще ви отнема думата. Слушаме ви, сеньора. Отец Редия каза истината. Преди малко аз дадох пред съда лъжливи показания. Браво, сеньора Хорн! Браво! Браво! Вива лас инглеса валиентес! След процеса компанията ни се разпадна. Джордж беше осъден на половин година затвор, но скоро бе освободен. И двамата с Клара заминаха за Португалия. Жак сякаш се радваше, че Клара бе заминала с Джордж, че най-после сме останали сами с него. Но тогава това не ме интересуваше. Аз търсих монаха, търси го навсякъде. Луис, спиш ли? Не. На какво си се надявала? Исках още веднъж да го видя. Да бъда близо до него.
Простете ми, отче, съм довал. Наверно, прекъснах заниманията ви. Радвам се, синьоро, че мога от мое име и от името на отец Редия да ви изкажа нашата благодарност за подкрепата на истината в съда. Имах работа в музея и реших да ви посетя. Искам да опозная по-отблизо вашата религия, католицизма. Разбирам ви, но човек може да опознае Светата католическа черква само когато влезе в ломото й. Може би не съм далече от такова намерение. Това е много сложен въпрос, синьора. Вярата се променя или по принуждение, или по необходимост. Не само. Да. Но аз мисля, че в този объркан свят човек не бива да изменя на своята вяра. Свети Тома Аквински ни учи, че страданието и болката, които ни връхлитат, се стъпал към един живот. Сеньора! Сеньора! Какво има? Харесахте ми много отзад. Искам да я видя отпред. Е, как ви намирате? Добър ден. Добър ден. Доминго, запознайте се. Сеньора Хорн. Брат Доминго. Извинете, че ви прекъснах. Минавах случайно от тук и реших да се отбия. Бих искала... Няма нищо. Благодаря ти, Доминго. Бях подготвила за колежа колекция книги, но изглежда съм закъсняла. Благодаря ви, сеньора. Сега наистина не ни е до книги. Заповядайте. Седнете. Грасиус. Извинете ме за безпорядъка. Превърнаха колежа ни в болница и ни оставиха само това помещение. Скоро ще ни изгонят и от тук. Научих се, че заминавате за някъде. Да. Заминавам за Пенеронда. Какво е това? Огнище на Петнистив.
Простете ме, аз нищо не разбирам. Не е ли опасно за вас? Аз съм лекар, сеньора, и моето място е там, сред болните. Извинете, боя се, че ви преча. Разпитвам като приятелите си оная нощ, Хана. Далеч съм от такова сравнение. Бяхте ли уверен, че тогава в съда щях да кажа истината? Напълно, сеньора. Можех и да ни я кажа. Бях убеден. Вярвах, че ще я кажете. Защо? Защото не приличате на вашите приятели. Продължавате ли да имате същата увереност и сега? Да. Отец Сандовал ми писа, че не сте била чужда на мисълта да опознаете по-отблизо Светата католическа църква. Мисля, че вашият супериор не е много възхитен от това. Наверно подозира в желанието ви повече ексцентричност, отколкото искрено убеждение. Желанието ми беше само един повод да влезе в резиденцията. Защо? След процеса ви изчезнахте така неочаквано. Имате открит характер, сеньор Хорн. Не пред всички. Поне пред мен. Тогава ще ми позволите ли да дойда и да ви помагам като болнична сестра в Пенеронда? Не. Защо? Защото вие принадлежите на света. А аз на ордена си. Не мога да повярвам. Хора от Мадрид? Да. Доня Инес де Кавадонга. Радвам се да се запознаем. Сеньора Хорн, тук ли живеете? Имаме голям дом. В Майтена. Но лично аз живея в една пещера горе. Искате ли да видите пещерата ми? Имам и коза Линда. Съжалявам, не разполагам с време. Тогава позволете ми да ви подаря една библия.
Не се смейте. Аз не се смея. Струва ми се, че всички ми се смеят, когато искам да им направя някакъв подарък. Човек трябва да бъде сам, да чете Библията и да пее псалми. Единствено, когато човек е сам, може да се докосне до Бога и да усети радостта от съприкосновението с Него. За първи път съзнах, че нито съдбата на Доня Инес, нито ранения офицер, нито родилката в Калта са имали за мен някакво значение. Дори и в любовта си към Редия, аз мислех само за себе си, без да се интересувам от неговите чувства. Тогава именно се реших. Знаеш ли какво е пение, Ронда? Огнище на петни стих. А имаш ли представа от петни стих? Имам. Е, са към съвели тия. Какво ще излезе от всичко това, Фани? Испанска повест за любов и смърт ли? Може би. Ще пукнеш сред лъжките и мръсотията. Нищо. Нищо, разбира се. Стой там кансава, като тем глава. Сигарос, сеньори, сигарос. Какви имате? Реалис, Квадрадос, Диана. Ще дойдеш ли с мен? Разбира се. Последните ми 20 песети. Само за това ли? Естествено. Не предполагах, че си толкова обеднял. Французите обедняват лесно. Кармен! Кармен! Идвам, сеньора. Обувката ми се напълни. Кармен, ела да ми помогнеш. Си, сеньор. Пасаме на васиха пара llenarla de agua. Сеньоре, вижте. Буенос диес. Буенос диес, падре. Един момент, сеньор. Извинявам се. Буенос диес. Идваме тука с решение на републиканските власти. Носим медикаменти и оборудване, което бихме желали... Може да продължите за пение, Брава. Там също са нужни специалисти. Разрешението на министъра е изрично за пение Ронда. Това е съобразено и с нашите възможности, и с нашата подготовка. Сеньора Хорн, дано смъртта и страданието, които ще видите тук, ви научи да мислите повече за другите, отколкото за себе си. Простете грубостта ми.
Míralo, míralo, dulce y sereno. Ay, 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 al mejor de срам. Върни се веднага. Няма да се върна. Върви ти, като искаш. Ще отиде. Ела, момиченце. Аз съм готова, сеньора. Хайде. Я ми кажи как се казваш. Агеда. Откъде си? От детската градина Пасионария. Не се бой. Сега мъничко ще те подстрижим. Аз не се боя, сеньор. Браво. Казах ви да не идвате повече тук. Не е ли все едно, кой ще ги подготвя? Не. Защо? Защото неблагоразумието не е подвиг. Доминго. Отче Оливарес, сменете ги. Извинете, сеньор. Това е, предполагам, вашата монашеска кротост? Не. Това е моята заповед. Deus qui pro nobis filium tuum crucis patibulum subire valuisti ut inimici a nobis expleres potestatem. Concede nobis famulis tuis, ut resurrectionis gratiam consequamur per eundem dominum nostrum.
Jezum Christum. Amen. Amen. Добър вечер. Вие? Трябваше да очаквате, че ще дойде някой ден. Очаквах, че ще заминете за Пеня Брава. Разрешението на министър е... Знае. Това е твърде просто за вас, сеньора. Няма ли да ми поканите да седна? Да. Извинете. Заповядайте. Грасиас. Каква е тази книга? Мес Романа. И кое е простото според вас? Веднага след вашето пристигане в лагер, аз писах на отец Сандовал. Той допуска да работим заедно при едно условие. Да ни подпомагате финансово. Положението на нашия орден сега... Аз помагам. Но тет Сандовал не знае причините, поради които сте тук. Вие знаете ли ги? Ръцете ви са напукани. Това е от слънцето и от вятъра. Още не сте свикнала.
Мъжете ги вечер преди лягане. Signore Horn, radvam se da vi vidim. A sešto? Vi je tuk. I v tozi vid. Ljubovta kam naroda sigurno je trudna ljubov. Ošto ne znaje. Sigurno. Inači ne može. Vseki od nas nosi del od stradanjato na sveta i od radosta mu. S Bogom. Kde otivate? Daleče. Видях ви далече. Какво правите тук? Любовам се на вятъра. Моля. Грасиас. Да имате случайно една цигара? Да. Само квадрато си. Все едно. Ви? Не, не. Благодаря. Не знаех, че пушите. Идвам от града. Нося тъжни новини. Вчера на пътя за Куенка е застрелен нашия супериор, отец Сандовал. От кого? Една селенка. Моите съблезнования за отец Сандовал. Защо става всичко това? Ние винаги сме изкупвали греховете на властващите. Мислих, че вие сте властващите. Мнозина се заблуждават като вас. Векове наред за езуитския орден се носи черна легенда. И ние не можем да я унищожим, въпреки нашите усилия. Въпреки страданието и огъня, които отдаваме на святото ни дело. Утре пристига нов транспорт, болни. Бих ли могла да ви помогна с нещо? Не. Мога да купя още легла. Недейте. Вие ще се разорите така. Защо бих се радвала, ако се разоря?
Господ ще ви възнагради за добротата. Знаете, че не чакам нищо от Бога. Сеньора Хорн, ние свикнахме да се уважаваме. Искате ли това да продължи и занапред? Това е едничкото, на което мога да се надявам. Аз гледам на света по друг начин, имам други скърби, други радости в живота си. Знае. Не знаете. Всичко, което допускам в нашата съвместна работа, се определя единствено от целите на ордена. Трябваше да премълчите поне това. Трябваше да ви кажа и това. И към какво водят тези цели, ако не е тайна? Към Бога. Към Христа. Към Световната католическа империя. Векове наред грешното човечество е търсило някакви пътища за братство и единение. И се е наранявало страдащо и обезумяло. Той произхождаше от графовете Пухолт, а бе дошъл тук, сред въшките и марсотията, да лекува болни и да гони миражи, които изгаряха сърцето му. Простих му всичко и разбрах, че го обичам още повече. Сеньора. Грасиас. Ora va a dar a nosotros. ¿Qué pasó? ¿Sabes? Ayer se han enfadado. Ayer, ¿por qué se sentís? Está tu bueno, me vi curiste. ¿Por qué te vi curiste? Está tu голова, que me прилича на орешки. Остави го. Толкова разбира Бояна от красота. Искаш ли да изпеем нашата песен? Cuando salí de la banda medio, nadie me ha visto salir si no fui yo. Una linda guachindanga que sí, señor, que se vino tras de mí. Válgame Dios, si a tu ventana llega una paloma, trátala con cariño, que es mi persona. Cuéntale tus amores, bien de mi vida, corónala de flores, que es cosa mía. Toma el cigarrillo. Se te cae la cantimplora. Agua. Enfermero. Enfermero, dadme agua. Thank you.
всички. Миралло! Миралло! Дулсе и серено! Вие сте тежна. Аз ли? Не, защо? А трябва да сме тежни. Би трябвало всички да сме тежни. Галео! Галео, върни се! Галео! Скоро се е тази лапята! Дай това! Дай го, пусни! Галео, пусни пистолета! Отче! Дама, кай за пистола, мучачо! Ентрегаме ла! Muchacho del diablo. Vamos, reúnanse en la tienda, reúnanse en la tienda. ¡Ay, corre! ¡Ay, cuidado! ¡Cuidado, chico! Domingo. Махайте се от тук. Да ви помогна. Махайте се, чувате ли? Отвори устата. Защо ни ядеш? Ще вечерям у дом Бартоломео. Значи пак влезе в светска среда. А какво да правя? Да гълтам приспивателни и да въздишам за един поглед на Ередия ли? Жак, моля те. Добре. Докато се промъкваш към града, патрулите могат да стрелят по теб, могат да те убият. Не е толкова страшно. Символите вече губят своята цена, Фани. Остава човека сведен до голотата на съществуването си. А тогава е все едно. Дали си жив или мъртъв. Много пиеш, Жак. Време е да се събудиш, мила. И да се махаме от тук, докато не е късно. Докато все още не е късно. Да. И къде ще отиде? Където отиват всички.
Париж, Барселона, Лондон, Бейрут. Господа, позволете ми да се облека. Неудобно е така. Дърви. Реунасе на тиендас! Тодасе на тиендас! Агарар, агарар! Дръжте го! Стой! Спокойно! Чакайте! Оставете човек! Къде го водите? Я се махам от тук. Не ви прави чест да мъчите един беззащитен монах. Не се бъркай в нашите работи. Ясно ли е чужденец? Какво ви е направил? Той е наш брат. Езуит. От страница. Айде, тръгвай. Ермана Луиса, венка, венка! Ермана Луиса! Агара на кула! Стойте! Стойте, пуснете го! Доминго! Пуснете го! Доминго, не прави глупости! Доминго! Антихристи! Спрете да мърморите. Звънете в града. Викайте дон Бартоломео. Какво се церемония с него? Изправете го до стената. Него... Романо! Господа! Не върши глупост! Моля ви! Знате го! Оставете ме! Оставете ме! Господа! Чакайте! Гледате! Гледате! Какво правите? Вие сте полудали. Внимавайте, момчета, пазете жените! Отдръпнете се, синьора. Аз съм англичанка. Стреляйте наутре, ще увиснете на бесилката. Ние не се боим от бесилките, синьора. Свикнали сме. Замете попчето. Вамос, вамос! Момчета, за Бога! Не проливайте кръв! Иде, войска! Романо, остани, охранявате попчето! Не проливайте! Другите след мен! Рапидо! След мен! Рапидо! Картечицата вляво! Не стреляйте! Внимавайте, синьор! А тиера! Внимавайте, синьор! Тук има жени! Отверете жените на страна! С изключение на редя всички на страна! Доминго, отведете жените от тук. Отче Оливарес, приберете се. Слушайте! Кой командва там? Емилио Маркес, астурийски миньор. Доволни ли сте? Тук е поручик Клайрак. Имайте в предвид, ако се случи нещо с отец Редие, ще избием всички ви! Много ви се иска, синьор! Позволете ми да остана, отче. Върви, Доминго. Сеньора. Поручи Клайрак! Не стреляйте! Испанци! Тук е лагер за тифусно болни. Отец Реди и аз сме единствените лекари. Какво искате? Да се разбягат болните и да разнесат заразата ли? Пуснете ли да се отеглим? Видите колкото... Огън! Вече знаех, че в един миг живота може да се смаже, да се усъкати.
И все пак не можех да проумея тяхната безмислена гордост. Тяхното примирение пред смъртта и страданието, сякаш всичко, което ставаше наоколо, бе неизбежно и неотвратим. Фани, помогни ми. Сега. Сеньор. Сеньора Хорн. Сеньора. Добър ден. Вълнувахте нещо? С какво? Нищо особено. Gracias. Кой ден сме днес? Събота. Загубила съм представа за всичко. Вече сте добре. Да видим пулса? Заповядай. Отутре можете да излизате навън. Довиждане. Довиждане. Отче Ереди. Един момент. Не ви ли се струва? Да. Че за вас е неудобно да идвате повече тук. Сеньор Хорни е изконсумирана вече. Тя ви даде възможност да изпитате своята непреклонност, да калите волята си. Вие сте немилосърден към нея, отче. Какво искате от мен? Да я накарате да си замине. Или да я приютите в палатката си. Друг избор няма. Вие сте пиян. Цяла седмица Жак не ми проговори. Никога не бях го виждала такъв. Боях се, че някой ден той наистина ще напусне лагера и ще ме остави сама. Той те е обичал. Това бе повече бягане от самотата. Той нямаше семейство, нямаше близки. Нямаше възможност истински да се бори с болестите. Беше му останало само правото на самота. Буенос диас. Простете ми, бях се унесла и не ви видях. Изглеждате изморен. Да,
Днес беше тежък ден. Седнете. Благодаря. Чакам Мюрие за консултация. Вероятно днес ще се наложи да оперираме едно от децата. Жак изчезна някъде от сутринта. Отиде в града или при Дон Бартоломео, не знае точно. Жалко. Искате ли малко уиски? Не обичам уиски. Чашка коняк бих изпил с удоволствие. Съжалявам, аз нямам, но ще се опитам да открадна от Жак. Дайте на мен. Достатъчно. За вашето оздравяване. Грасиас. Да. Ще ви очуди ли, ако ви призная, че ми е хубаво да идвам при вас? Бих се радвала, ако е така. Вие ли накарахте Мюрие да дойде тук? Жак ли? Аз? Защо? Поступила неразумно. Не всички могат да бъдат като вас. Безсърдечен, искате да кажете. Имам и други определения, но предпочитам да ги премълча. Нещо кипи. А, чаят. Искате ли? Да. Аз не съм толкова безсърдечен. Зная. Понякога си позволявате безпътството да разговаряте с мен. Бихте се учудили, но за каноните на нашия орден това наистина е безпътство. Предлагам ви да влезем в палатката, ако това не нарушава каноните, ви вземете чайника. Сигурно ще завали. Не. Това е само вихрушка. Защо не оставите чайника на масата? Да. Чувствайте се като у дома си. Грасиас. Уютно е тук при вас. Това е работа на Кармен. Аз съм една домакиня. Знаете ли, моята гувернантка беше англичанка. Така ли? Аз не я обичах. Защо? Веднъж открих, че разкошната ѝ коса е само една перука. Грасиас. Тя ли ви научи английски? Не. Научи ми да пие чай. Боя се, че моя няма да ви хареса. То беше отдавна. Заповядайте. Без захар. Какво има? Не предполагах, че човек като вас може да се оплаши. Извинете ме. О, Боже. Оставете това, не е ваша работа. Не, защо? Дайте.
Пани! Остави това! Чуваш ли? Дай! Пуснем! Дай спритока! Не мога! Разбери! Бъди разумна! Моля те! Не! Пани! Ето ти си вече добре. Нали се разбрахме? Дай спринцовката. Не. Дай! Остави това, моля Пани. Те, моля те. Успокой се. Моля те, Луис, смили се. Успокой се. Дай на мен. Аз сам ще я направя. Морфина ще те убие. От това зависи целият ти живот. Иди си като другите. Не ме обичаш. Но никой не ме обича. Дай. Дай спринцовката. Дай! Какво правиш? Ти си полудяла! Престанете с този театър. Плачи. Лошото е, че децата плащат за всичко. Какво? Децата плащат за всичко, което правят възрастните. Това не е справедливо. Успокой се, ще се будиш, Аген. Буено. Буено. Геда, какво правиш тук? Нали ти казах? Снощи е дошъл баща му и го е взел. Не е вярно. Той не е баща. Убили са го. Тогава сигурно е бил някой друг. Хайде. Пусни. Буено. Пусни. Прибирайте се в палатките. Deus, quae tu desiratus sui, venament confessionis, sua latro premium sunsit, concede nobis tue... Доминго, защо си не пуснал дежурството? Кармен не издържа вече. Били сте, сеньора. Наказан съм. От сутринта се моля. Какво има? Нищо. Светът върви напред. Извинете, сеньора. Тук е забранено за жени. Защо са ви наказали? За да свърши всичко по-скоро. Може ли без недомлъвки? Помните ли ранения? Помня. Боях се, че хората на дом Бартоломео могат да го убият. Скрих го и се опитах да го лекувам. Знаеш ли друг за това? Не. Но с нощите той умря. Монасите го открили между труповете и съобщили на отец Ереди. Мога ли да ви помогна с нещо? Една цигара, ако имате. Благодаря ви много. Кибрит?
Не, ще запаля после от свещите. Сега си вървете. Може да ви види някой от вас, ще утежни още повече положението ми. Ще се опитам да се застъпя за вас. Достатъчно. Свободен сте, братко. Съжалявам, сеньора. Отец Реде не е съгласен да отмени наказанието на Думинко. Остава вие... Мисля, че той не ви е разговарял с мен. Не сте права. Той ви уважава долу. Не желая да се унижавам. Не сте права. Той дори ме помоли... Какво? Да ви предам, че положението на болницата е катастрофално. На коя болница? На нашата. И вие наричате моргата, в която се намираме, болница. Не дейте така. Да, отче. Тъкмо това искам да ви попитам. Нашият лагер е болница или дружество за погребална благотворителност? Сеньора, аз не съм лекар. Но мога да се представя как биха умирали тези нещастници. Ако не беше дори нашата мизерна болница. Не мога да давам повече. Разполагам с дребна сума, която едва ще ми стигне да се завърне в Англия. Нима мислите да не оставите? Да. Решила се. Не. Вие няма да не оставите. Вие не можете да не оставите тъкмо сега. Слушайте ме добре, отче. Аз наистина нямам пари. Но дори и да имах, не бих пожертвала една песета повече, нито за болницата, нито за Ередия, нито за вашия проклет орден. Но болните страдат, сеньора. Ередия и ордена не са виновни за това. Не са ли? Бъдете искрен поне веднъж, дон Херонимо Оливарес. Вие най-добре знаете какви са несметните богатства на католическата църква и бедността на нещастниците, които се опитваме да лекуваме тук. Знаете кои са причините те да страдат, да умират. А искате от мен да играе ролята на сводница в името на Бога. Сеньор, не говорете така. Вие сте чиста душа. Успокойте се. Простете за моята слабост. Елате. Вие сте уморен. Ние всички сме уморени. Грасиас. Да. Вие сте права, сина. Аз го виждам. Съзнавам го отдавна. Нямам сили да го кажа. Защо, отче? Защото е късно. Аз не съм луд. Не съм заслепен като другите. Но е късно. Говоря ви като на изповед, сеньора. 32 години откак съм в ордена. Осъзнавам лъжата на нашия морал. Лицемерието на нашата благотворителност. Но мълчах. Мълчах от леност. От страх пред вишестоящите. Мълчах да не загубя мястото си. Мълчах. Защото нямам сили да се боря. Отче Оливарес. А? Какво има? Сеньора Хорн, напуснете веднага трапезарията. Няма да си отида. Сеньора, оставете ни сами. Братко, отче Рикардо, простете ми. Простете ми, отче. Долу от Нюбърг. Простете ми, отче. Не се унижавайте. Стани, Оливарес.
Изправи се. Отче. Върви. Не предполагах, че сте можел да бъдете и жесток. Никой не ви е дал право да се месите в делата на нашия орден. Не забравяйте, че дойдохте тук само като сестра. Не съм забравила. Защо сте наказали Доминго? Скрила постъпката си от братята и върховния си наставник. Знаете, че го е направил от добро сърце. Помогнал е на страдащ. Тъкмо за това. Колкото по-високи са достоинствата на виновния, толкова по-голямо трябва да бъде наказанието му. И до кога ще стои там? Докато престане да чувства. Докато онемее. Докато духът му завинаги... Как се нарича това? Милосърдие? Не. Каляване на верността. Вие ли сте? Изглежда всичките ми излагера като съмнамбули. Струва ми се, че именно сега съзнаваме добре това, което вършим. Пак не думавки. За последен път. Елате на съм. От какво се страхувате? Братята са на молитва. Някой може да се успал и да не види. Накъде с този багаж? Ще ви очудали, ако ви кажа, че отивам при републиканците. Това е несериозно. Искате ли цигара? Не, благодаря. Нямам друг избор, сеньора. Или трябва да се примиря с лицемерието, или да се обеси като отец Оливарес. Мислете за болните. Болните. Болните ще продължават да умират, въпреки парите, които давате. Реших, че е по-добре да се боря за спасението на живите. Значи и вие изменяте на Ередия. Други ще му останат верни. Докато с това раз стигнете Турдесили, с червените ще ви обесят, преди да сте успели да им обясните, че сте станал марксист. Так му затова идвам при вас. Вие имате открит лист и бихте могли... Не, не искайте това от мен. Сеньора, моля ви. Всичко е лъжа. Всичко е истина. Всичко е истина. Всичко е лъжа. Светла, безсрамна приказка радостта и надеждата е такъв сън, че някои предпочитат да спят. Не заслужава да се бърза. Защо да се бърза? Ала тези мълчаливи деца, ала тези люди без хляб, ала тези майки, които изплакват мъка първична, тези мъртви, решително мъртви, това е истина, чиста истина. Нещо, което не можем ни да приемем, ни да простим. И защото всичко и нищо е едно и също. Има хора, които нашепват все едно. Но ние, другите, гордо възправени, ще защитим с кръвта си Испания. Защото днешният и утрешният ден викат в лицата ни, че днешният живот е наш живот. А утре ще видим. Славни доброволци, защитници на републиката! Сила! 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 Командир, хората са готови, време е за тръгване. Cuídale,
Фани! Фани! Какво има? Легнала ли си? Да. Защо? Нищо. Лека нощ. Какво има? Нищо. Исках да те видя. Жак, остави ме. Моля те, Жак. Ти си полудял. Какво ти? Целия гориш. Не изпускайте последния си шанс, мадам. Жак. Жак. Скъпи. Жак. Ти винаги си била истерична. Отците ме споменават по три пъти на ден в молитвите си. Да, ще ти помогна. Кармен! Кармен! Не викай така. Никъде не е казано, че всички болни от тиф умират. Трябвам ли ви, сеньор? Помогни ми да го съблечем. Соли обувките му. Махни се. Сега. Остави краката ми да мира, глупачки. Повикай Ередия. Никакъв Ередия. Не. Мога да пукне и без вас, Дон Рикардо Леон Родригес де Ереди и Санта Крус. Съди си, ма. Успокой се. Ела да си легнеш. Полегичка. Ела по-надолу. Вземи с принцовката. Какво си сложил? Кардиосол. Ти, ръцете ми треперят. Имам стар миокардит. Може да се възпламени. Сега ще ти улегне. Много е горещо тази вечер. Ти плачеш? Потен съм. Аз никога не съм плакал. Дори като дете не си спомням да съм плакал. Щом оздравееш, ще се махнем от тук. Ще заминем където поискаш. Никъде няма да отидем. Ние сме осъдени. Да останем тук. Жак. Ние все чакаме да дойде нещо, а то не идва. И не идва. Защо е така? Защо всичко е илюзия?
Животът, смъртта. Желанието да бъдем обичани. Безпокои ме сърцето. Та компенсацията е силно изразена. Той пиеше много. Би ли могъл да не пие тук? Предупреждавах и двама ви, сеньора. Знае. Изпълнихте дълга си. Правя го не само чувство за дълг. Сеньора. Стига с това, сеньора. Аз те обичам, Фани. Не е време да говорите за това. Обичам те от вечерта, в която те срещнах за първи път. Обичам те против волята си, против разума си. Обичам те цялата си душа. Това е, което ми изгаря и мъчи. Аз ненавиждам това чувство, ненавиждам го повече. Достатъчно. Колко дълго бях мечтала за това обяснение. И никога не бях помислила, че то щеше да дойде в момент, когато най-малко го очаквах и желаях. Агеда, какво правиш тук? Ние знаем всичко, синьора. Кармен отиде за свещеника, с останах да ви пази. Ела. От какво да ме пазиш? Ами, Кармен каза така. Да си вървим. Искам да го видя. Оставете ме сама. Сеньора? Сеньора? Ей, какво сте направили? Mm.
Главата ми ще се пръсне. Сеньора, вижте. Кърме. Ела на себе си. Улинда, Клахилинда, мея моя. Престани да се смееш, моля те. Тос в Пуентес не ще бесят червените. Един от тях е брат Доминго. Чуваш ли си какво говориш? Словили са брат Доминго. Какво се е случило с брат Доминго? Какво ще стане с Доминго? Падре! Ще го обесят публично. Гвардате ля яве! Моля ви, направете нещо. Оставете ми, имам работа. Падре! Атиендам! И вие ще останете тук, спокоен. Всеки е твърд по-своему. Унази вечер вие спокойно пушихте. Пред умиращия Мюрие. Нима забравихте как Доминго ви прикриваше с гърдите си от пушките на анархистите. Не съм забравил и никога не ще го забравя. Аз открих Доминго в едно село на Ла-Манча. Прибрал го в ордена, помогнах му да изучи да завърши медицина. Бях духовния му баща. Аз страдам за него много повече, отколкото предполагате. Сега не е достатъчно само да се страда. Разберете, сеньора. Борбата, която се води днес, личността се губи. А средствата са без значение. Испания винаги е била меч на християнството. Винаги е носила кръста на изкуплението. Доминго е само... Сеньора Хорн, заповядайте. Грасиас. Имате късмет. Дон Бартоломео току-що се завърна от фронта. Всъщност, аз не съм се представил. Майор Артиаг. Благодаря ви, майоре. Споменахте ли нещо за целта на моето посещение? Не. Реших, че ще бъде по-разумно вие лично да направите това. Ало! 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 Аки позицион Кастильо! Ало! Заповядайте. Почакайте тук. Радвам се да ви видя, сеньора Хорн. Свободен сте, майоре. Слушал съм много за вас от покойния доктор Мюрие. В лагера станаха тъжни неща, генерале. Докладваха ми. Моите съболезнования. С какво мога да ви бъда полезен? Идвам при вас по лична молба. Отнася се до живота на един млад човек. Слушам ви. Заповядайте. Монахът Доминго Алварес е осъден на смърт. Известно ми. Моля, седнете. Алварес е изменил на вярата и Бога. Избягал е при нашия неприятел. Простете увлечението му, генерале. Той е съвсем млад. Боя се, че има причини, сеньора, които ще ми попречат. Не бързайте. Не е толкова просто. Последно време Доминго беше... Има причини, сеньора, които не ми позволява да отменя екзекуцията. Извинете. Няма нищо. Какви причини? Аз изпълнявам заповедите на върховния главнокомандващ да наказвам сурово всички дезертьори и противници на движението.
За съжаление, монаха Доминго Алварес е един от тях. Защо е тази жестокост, дон Бартоломео? Очудвате ме, сеньора. Преминали сте през фронтовата линия, за да ми прочетете урок по хуманност. Нима не виждате пропастта, до която е стигнало отечеството ни? Извинете. На вас ли трябва да обяснявам, че ние се борим обладани от върховния дълг? Да спасим от комунизма светата вяра и ценностите на миналото? Да издигнем над развалините един нов свят? Имах усещането, че някой беше пуснал на свобода нечовешки сили, които нищо вече не бе в състояние да спре. Майоре, не можете ли да помогнете с нещо на клетия Доминго? Не, сеньора. Има само един човек, който може да го направи. Кой? Отец Редия. Какво може да направи отец Редия? Само той би могъл да отмени екзекуцията. Защо? Защото той е поиска. Господин генерал, втори батальон от 73-ти наварски полк е строен и чака вашата заповед. Действайте. Слушам. Действайте. Слушам. Отваряй. Слушам. Испанци! Другари, не вярвайте, че ние, нашите брате по класа, братя, сме предатели и изменници. Братя, упомнете се. Ние се борим, братя, за нова народна Испания. Просите да умря на кръста. Чини им усамехме! Да издъхнете с оскърбените и огнени. Да задушим! Не можете да убиете правдата! Вива Испания! Правите! Жестокостта няма да ви спаси! Вива ел партидо комунистът Испания! Долу, предателите! Смърт на безбожниците! Нашите деца никога няма да спомагат! Испанци! Братя! Вие сте могли да го спасите.
Вие сте могли да го спасите. А може би Господ го изпратил на жертвения алтар. Именно за да го спаси, да спаси душата му и да го възвиси до себе си. Аз знае Доминго по-добре от вас. И се надявам, че той е умрял с Бога в сърцето. Вие сте могли да го спасите. Спасение, страдание, любов, смърт. Това са само думи. Какво съм аз? Какво е Доминго? Какво сте вие? Какво сме всички? Пред вечната и несъкрушима вяра, осквернявана и поругавана, която призовава да бъде защитена. Вие никога няма да го разберете. Вие дойдохте тук водено от греховната си страст и ще останете... Да си вървим. Извинете. Ти не ми отговори, Фани. Моля те да ми простиш, Луис. Ти знаеш, че и аз те обичам, но то е друго. Аз наистина нямам какво да ти дам. Нека заминем. Ще оставим времето да реши това. Няма да замина никъде. Защо? Оставам тук. Какво ще правиш в тази разпъната на кръст Испания? Ще чакам страшния съд.